Да. Вижте го колко хубаво живее Колю българина във Франция. Тук се намираме във Франция, в Тулуза. Погледнете го само, колко е хубав. И какъв живот се живее във Франция. Вижте, гледайте. Гледайте, какъв живот. Караванка си има човека, кокошки, кучета, бокуци, мизери, всичко. Гледайте хубаво. Да знаете какъв живот. Ей го. Колю, българна, нещо да кажеш? От Тулуза, нещо да кажеш? Що да кажа, ама я пие живее, това е. И пари откъде изкарваш? Откъде бе? Вземам помощ. Ами тези гуми за какво си ги нареди оттам? Какво ще правиш? Имам тук една камара мотори има. Мотори имаш? Гледам тъй триба пушиш. Да. Значи пари за триба имаш. Да. Иначе на хубаво място живееш с хубави работи. Гледай. Гледайте мизерията. А вътре да вляза ли в караваната да видят? Чакай да видят хората. Вътре е чисто. Не, нека да видят Колю дупката във Франция как живее. Колю дупката във Франция как живее. Чакайте да видите. Той му е хола. Тук му е хола на Колю. Той му е хола. Дневната. Ей го, дневната. Вижте го как живее. Той му е мизерията. Тук е мизерията. Вижте вътре. Къде спи? Вижте къде спи. Гледайте го. Ей го. Мизерията. Гледайте хубаво. Сега ще ти дигна бомба. Бомба ще ти дигна след малко. Ей го мизерията. Вижте го само. Да. Вижте го колко е хубав само. Гледайте го. Да. Айде до тук. Пак ще го пуснем друга седмица, като стане мизерията догоре до пътя и ще го пусна пак да го видите. Айде.